Като чуете за рок телефон, най-вероятно се сещате за супер геймърските дизайни или че телефоните са повече преносими конзоли, отколкото каквото и да е друго, но най-вече, че са запазени само за най-тежките мобилни геймъри с неограничен бюджет. С ROG Phone 8 обаче нещата стоят по малко по-различен начин. Да, отново имаме относително геймърска визия и хардър, който превъзхожда дори повечето на Sony машини в някои отношения, но тази година Asus се отдалечават от специфично геймърският пазар, като се насочват към по-нормалните потребители, защото дизайнът на новия ROG Phone е доста по-стелт, има нова, бих казал, доста адекватна камера и някои quality of life features, които сме виждали при други флагмани, но липсваха при старите генерации на ROG Phone. Цената му обаче си остава все така брутална и бих казал абсолютно недостъпна за повечето хора, и въпреки това от Asus са се опитали да я оправдаят по някакъв начин, било то и само с хардуера, който има в този телефон. Не ме разбирайте погрешно, в моята глава е тотално абсурдно телефон да има 24 гигабайта RAM, възможности за оверклок, допълнително охлаждане и какви ли не други гимики, които се опитват да оправдаят високата цена на така наречения премиум продукт, но дали всъщност зад всички тези гимики не се крие едно устройство, което наистина е добро и има защо да струва такива пари, ще разберем в това видео. Завършиха на един нов компютър инсталацията на Windows и сега ще дадем ключ към черешката на тортата. В описанието ще намериш линк към CDQ Offer, където можеш да купиш Windows 11 с огромна отстъпка. И с нашия промокод SET25 получаваш допълнително 25% отстъпка от вече намалената цена. След което само остана да активираш твоя Windows и компютъра да приключи своята трансформация. С код SET25 също получаваш 25% отстъпка от Windows 10 и от офис пакетите в сайта на CDQ Offer. Линкове към всичките ни партньори ще намериш долу в описанието. Нека започнем от дизайна, който за повечето хора е основният аспект, по който избират един телефон. ROG Phone 8 запазва геймърската визия на бранда, но я прави почти незабележима на пръв поглед, имплементирайки доста стелт дизайн с любими геймърски изрази по задната част на корпуса. На мен лично това изключително много ми допада и напълно подкрепям посоката, в която Asus са решили да се движат. Като цяло тази година видяхме рефреш на дизайна на всичките мобилни устройства, като за мое съжаление видяхме и липсата на Anime Matrix в техните лаптопи. Някак си обаче този Anime Matrix, който толкова много ми харесва, е в този телефон, а именно тези LED-та, които могат да се кустомизират по желан от вас начин или да ползвате готови анимации, като функционалността им е доста добра, защото показват различни нотификации, анимации, имате фидбек от самия телефон, каква му е батерията, колко бързо се зарежда и всякакви подобни. Така че това е гимика, но всъщност е полезна. Имплементирането на Anime Matrix е впечатляващо, особено в комбинация с wireless charging, който той има. Защото тези две технологии обаче са в едно и също устройство, имаме малък drawback. Самия coil, който е самата намотка, с която се зарежда бежично вашия телефон, е малко по-високо, което при моят use case означаваше, че не мога да си ползвам wireless charger-а в нормално вертикално положение. Ако обърна телефона хоризонтално обаче, нямам абсолютно никакъв проблем, но това зависи и от вашия чарджер, а и честно казвам, тези 10 вата бежично зареждане не са кой знае какво, следователно не вярвам, че много хора ще го използват. За мен лично този малък трейд-офф си заслужава напълно, защото, освен че е супер готин, Anime Matrix е идеален conversation starter. Може би на повече от вас вече ви идва на ум да питате дали това пък не харчи прекалено много батерия и не скъсява ли живота на батерията генерално. На практика това са няколко стотин LED-та, които почти не харчат ток, а и в телефона има 5500 мАч батерия, което е с 500 по-малко от този на предишната генерация, но благодарение на всички оптимизации, които можете да правите през софтуера, телефонът ще ви изкара преспокойно 2 дни. Виждате в момента моя screen on time и телефонът издържа без абсолютно никакъв проблем. Дори и с такова ползване мога да не го заведя повече от 24 часа и все още ще имам батерия. Благодарение пък на 65 Вт-часовото зарядно, което идва в комплекта с телефона, ебала на Asus, че не правят като всички останали, можете да заредите телефона от 0 до 100 за 40 минути. Като същевременно през софтуера можете да сложите горен и долен лимит, за да получавате нотификация, когато батерията ви падне под определена точка и да спира да се зарежда, когато минете определена точка. Примерно в моят случай 90%. По този начин щадите живота на батерията и честно казано е доста добра функция на по-новите телефони. За по-малката батерия си има и причина.
Благодарение на нея телефонът е едва 9 мм или малко под това, което в комбинация с Gorilla Glass и матовото покритие от задната страна, което е супер подобно на това на Zephyr G14 от миналите генерации, телефонът се усеща супер солидно и приятно в ръка. Страничната рамка е метална, като от дясната страна стандартно се намират бутоните за звук и Power бутона. Също така в двата края намираме и Air тригерите, които са ни познати от предишните генерации на ROG Phone. От долната страна се намира Dual SIM слот, като нямаме възможност за SD карта, но до порта за зареждане намираме 3,5 мм жак. От лявата страна, пък подобно на ROG Phone от предишната генерация, имаме втори Type-C порт, който е с приоритет ако ползвате Air Cooler, който можете да се закупите допълнително или ако си вземете Edition или Pro телефона, ще дойде в комплект. Това допълнително охлаждане, според мен, няма смисъл да се ползва като охлаждане. Може вентилатора да охлажда ръцете ви по някакъв начин, ако играете на телефона прекалено дълго време, но за мен функционалността му идва в допълнителните тригъри, които получавате и на практика превръща телефона ви в handheld конзола, което за някои хора може да е супер, за други може да няма абсолютно никакъв смисъл. На мен лично не ми беше удобно да го ползвам, тъй като формата на телефона става доста странна и ръцете ви стоят в неудобно положение, поне това е моето мнение, що се отнася до охладителя. Естествено, него, както и почти всичко под телефона, можете да контролирате през Armory Crate, който идва предварително инсталиран и може би това е единственият bloatware, ако можем дори така да го наречем, който идва заедно с телефона. Това е супер и в комбинация с възможностите за кастомизация на UI-а на самия телефон, прави ползването му наистина удобно и персонално за вас. Що се отнася до дисплея, мога да кажа, че това е най-добрият дисплей, който съм виждал на телефон. Имаме 165 Hz, Full HD+, и пикова яркост от 2500 нита. Като през повечето време ще е около 1000, тъй като 2500 нита са в HDR и в някои много специфични ситуации. Естествено, 165 Hz за дисплей ще харчат батерията повече. За щастие обаче, през софтуера можем да използваме хибридният или автоматичен режим на опресняване на частотата на вашия дисплей, с което батерията ви ще ви е много благодарна. Естествено, това означава, че докато ползвате телефона за YouTube, браузване, отговаряне на имейли или каквото и да е друго, освен гейминг, той ще се рефрешва на 60 Hz. Включите ли игра обаче, която съпортва 165 Hz, дисплеят ще започне да се рефрешва на по-високата частота. Това е супер оптимизация, особено след като този телефон не е насочен само към геймери, а към по-широка аудитория. От горната страна на дисплея, естествено, виждаме селфи камерата, която можете да скриете в лентата за задачи или да я оставите просто като дупка, ако това не ви дразни. На мен лично не ми пречи и съм я оставил както си е. Като се говорихме за камери, тук имаме сериозен апгрейд. Главната камера е 50 мегапиксела и имаме други две, които са 3x телефото и ultralight. Сензорът на основната камера е същият като този при OnePlus 11 или Nothing Phone 2 и се справя доста добре с снимки, особено ако имате добра светлина. На тъмно бих казал, че можете да правите някакви използваеми кадри, особено що се отнася до социалните мрежи или просто искате да штракнете някоя селфи, като сте излезли някъде. Що се отнася до видео обаче, тук можем да снимаме на 8K 24 кадра или 4K 60. Имаме и Slow Motion Mode, който работи на Full HD, но за мен хайлайта при видео специално за тази камера е гимбалът, който са имплементирали в нея. Кадрите изглеждат супер стабилни, виждате как се опитах да снимам няколко по-динамични неща и не мисля, че някой би си помислил, че снимам от ръка. По-скоро изглежда като кадър от гимбал за телефон, което е изключително впечатляващо. Естествено, 8K на телефон е абсурдно и напълно ненужно и за мен спада към категорията гимики, които има този телефон. Нека си поговорим малко и за производителността. По бенчмаркове това е може би най-мощният телефон за игри в момента. В реален гейминг също се представя изключително добре, като при Diablo Immortal, Genshin Impact и всякакви тем подобни заглавия, които по принцип удрят вашия телефон доста здраво, не видях никакъв дроп на FPS-а, никакви бъгове, крашове и така нататък. За производителност не мисля да говоря кой знае колко, защото тук получаваме точно това, което се очаква от един флагшип продукт. Особено като знаем какъв процесор има, а именно Snapdragon 8 Gen 3, няма за какво да се притесняваме, що се отнася до производителност. Процесорът е охладен от Vapor Chamber, което е напълно достатъчно и отново казвам, за мен лично нямате нужда от допълнителното охлаждане, ако ще го ползвате като охлаждане. Ако искате допълнителни тригъри, тогава може би имало смисъл.
Нещо, което мога да спомена обаче и ще е интересно за повечето от вас, е, че приложения като Premiere Rush и всякакъв софтуер за монтаж на телефон работят изключително добре тук. Снимах един рил с телефона, който е постнал в Instagram и беше монтиран изцяло с Premiere Rush. Таймлайн перформанса беше абсолютно на ниво, а рендера отне не повече от 2 минути, което е напълно задоволително. Естествено няма как да го сравним с десктоп машина, но отново тук говорим за нещо, което се побира в вашия джоб. Що се отнася до нормално използване на телефона и ежедневни задачи, това наистина е най-бързият телефон, който съм ползвал и всичко от отключването на телефона до мултитаскинг, гейминг, монтаж и каквото и да е друго се случва абсолютно мигновено. 24 гигабайта RAM може да са overkill, но определено повече RAM помага при мултитаскинг. И това се усеща. Макар и от Asus да иска да таргетира този телефон към по-широка аудитория, преди всичко той си остава геймърски телефон. И това се усеща най-вече в имплементацията на Air Trigger, допълнително охлаждане, Gaming UI, възможността да имате различни профили и да персонализирате профилите спрямо различната игра през Armoury Crate. И като цяло това наистина е един изключително добър геймърски телефон. И бих казал, че за тази цена, с тези останали параметри, като камера, например, wireless charging и всякакви други ease of use features, спада към флагшипите, но по-скоро към малко по-низкият клас, защото ако си търсите някакъв everyday телефон, т.е. нещо, което да ползвате всеки ден и да ви върши перфектна работа, със сигурност можете да се насочите и към нещо по-ефтино. Ако обаче сте хардкор Asus фен или просто ви харесва дизайна, това може би е устройство за вас. Идва с Android 14, като аз обещава 2 години софтуерни апдейти, което е малко, но е често срещано при геймърски телефони и въпреки това подобни неща мен лично не ме притесняват. Какво мислите вие обаче за подобни устройства и имат ли те пазар в България? Защото наистина цената е доста висока, а в сравнение с по-разпространените флагмани, предлагат някои фичерси в повече и други в по-малко, като тези, които са в повече, са насочени основно към по-тясна аудитория, която е или фен на бранда, или иска нещо конкретно от своето устройство. Това беше всичко за това видео, пичове. Благодаря, че гледахте и се надявам то да ви е било полезно. Ако е така, може да ударите един лайк, ако не, може да ударите един дислайк. Линкове към всички наши социални мрежи има долу в описанието. Също така, там съм оставил и линк към телефона от сайта на Asus, за да можете да го разгледате по-подробно, защото в това видео със сигурност сме изпуснали нещо. Отново благодаря, че гледахте. Аз бях Ванг Тълцета План. Чао, чао!